Самосваля слез от прозорец. Момичетата свършиха физкултурата, няма какво да зяпаш. Има ли дежурен, няма ли дежурен? Човек колкото пъти влезе в този клас, тъй нещо липсва. Оня ден липсваше черната дъска. Няма да се очуди някой ден, ако липсва и класната стая. Аз на тебе говоря. Его, ела тука, бе, ела бе горголички. Ела бе душо кукурузена. Ела тука, ела Его. Его, Фотю Панчев. Вечно последен. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Добър ден ти казах. Извади ръцете от джобовете. Добър ден. 3 пъти го казах. Добър ден. Дал ви Бог добро. Аз ако взема някое дърво. Как? Извади ръцете от джобовете. Те влезли. Ти къде ходиш до сега, бе, моето момиче? Мани яда развалени крушичи. Бях на едно място, падна ми тиранците, не мога да ги извадя. Тоба и тиранци бяха. Ти хубаво, че не си се цапнал целия вътре. Аз се хлъзнах, ми опрях в раменете. Не се смей. Малко напръсках, Не се смей. Смейте се на къла на другаря си. Що? Вижда ли се? Не, прозира. Що само? Сяде на място. Залесен съм. Аз ще обезкосмя. Сяде на място. Аз съм дежурния. Ти си дежурен. Ко да бе? Ох, той ми бил дежурен, бе. Ама по член 64. Не ти ли умръзна 6 месеца дежурен? Не мога да свиквам. И много ти бавна свиквачката нещо. Кажи ми, има ли отсъстващи, няма ли отсъстващи? Вчера имаше 4. Поради гъста мъгла загубим на къде училището, са дръннали са в бирарията, ги намеря ми байлдисали между касите. Четат развитие на Винпрома. Не се смей. 4 каси бяха прочели. Аз са ли 2-3 странички удариха. Ти чуваш ли се какво говориш? Не. Чуваш ли се какво говориш? Заглъхнал съм. Искаш ли да те отпуша? Какво общо има вчера с днеска? Как? Че днеска ще пада мъгла по химия и физика. Така ли? Аз съм включен в списъка. Не се смей. Питам те, в моя час има ли отсъстващи или няма? Рано влязахте, не можа да падне мъглата. Не се смей, казах. Аз имам чувство, че ти не знаеш аз какво ти преподавам. За пръв път виждам. Нахален колкото си иска. Не, днеска за пръв път виждам, да. Какво преподавам аз? Не продавате. Аз не продавам. Препродавате. Аз нито продавам, нито препродавам. Ще ви ще умрете от гладна. Не се смей. Аз преподавам. Повтори го. Преподават. По какво преподавам? По той. Да, по оной. Оной го взехме ние. На езика ми не мога. Изплюй го да те ви дайде. Да ме напръскам. Не, защото ми редка ми, оградата ми е редка, те ги вадя. Панчев, хайде, моето момче, не ми лази по нервите. Аз преподавам литература. Не е лошо. Не е ли лошо? Кажи ми сега, в часа по литература има ли отсъстващи или няма? Днеска ли? Не, утре. Утре няма да има никой. На излет сме. Панчев, айде, моето момче. За днеска няма. Днеска няма. Часа по литература за днеска отсъстващи няма, се казва. Няма. Значи цял час ще изпитвам. Ще няма ли да каталясате, бе? Смейте се, бе, доволни, щастливи. Нали, извали се ръцете от джобовете? Те вляза. Това, че сме края на срока? Ще да не е идвал, не го чакаем на друга дата да дойде. Ти не се обаждай. Това, че сте нацвъкали 2 до 2? Че не ли си ги цвъкаме? Виж се, говорилня, виж се. Ти си първия, виж се. Виж се, 7 двойки, виж се. Ще малко ли са, Аз тебе питам, малко ли са? Ще малко. Малко ли са? От тебе почвам. Я някой му подсказа двойка на целия клас. Кой ще подскаже? Всички сме от мъглата. Не се смей.
Кажи ми, какво имаме за домашно? О, ко домашно направихме, ама тати го изпи. То голям сърсим има, то кол не пи, съде нафта не пи, гледам нафтата и тя намаля. Оди като дизел искаш ти. Папа, не се смей. Питам те, какво готвихме за домашно? После сърми с бял сос. Това е. То с път не стана обай. Тя баба ги завила, с една сарма завила една пинг-понга топка. Ами не довижда. В главата му само манджа. И хляб. Да, и хляб. Хляб. Питам те, темата по литература, която дадах миналия час, коя е? Не цяпай там, там няма нищо написано. Бе, той имаше, ама кой го и забърсал, не мога да... Темата по литература, която дадах миналия... Не се обаждай. Не се обаждай. Много знаеш, като излезеш тук мълчиш, като... Като цата мълчи, ама за... Виж какво, шамандуро. Темата по литература е... Еде? Маската гледа май-видео, знаете, подпитва. Добре, айде да предположим, че не я знам, ти я знаеш, кажи ми, айде. Аз одеш я знам. Повтаряй след мене. Давай. Аз ще дам. Така ще дам, че ще хръкнеш. Давай. Поезията. Поезията. Извор. Извор на белоногата. Да. На краконогата. Не е ли? Въздух под налягане. Бяло петно в мозъка ти. Поезията е извор на... Патриотично. Патриотично. Вдъхновение. Що щеш да издъхнеш? Ай, сега повтори темата от начало. Всичката. Не, от средичката. Поезията е извор на патриотичното вдъхновение. Еврика! Колумб! Кой? Колумб, казах. Не, в нашия клас не го знам. Айде сега. Помисли малко, съсредоточи се. Подреди си чарковете в тавана. Подреждаш мислите, тръгваш поди тях, спокойно, отпусни се. Айде. И без глупости, много те моля. Айде. Поезията се пише в куплети, защото тя така по-действено въздейства както на слуха, така и на зрението. Да, на тебе очно ти действа. Мисли като говориш, бе, човек. Не мога да захапя, не мога. По едно време в България се срещало тук таме турско робство. Да. Чат-пат. През ден, през два. Това е. Добре, айде. Давай, и така си тръгнал. Дай да видим докъде ще изкараш. Айде. Да ти видят приятелите познанията. Айде, давай. По време на това робство България е била нацепена на къдрена на планини и долини. Била фрезирана на сосонче. Борбата с турския на Турс в тая борба са отличили двамата солунски атентатора Кирил и Методи. Отличила се и другарката Роза от Люксембург, която съшила знамето на априлското въстание и сега Велинград я помни. Да. Отличил се и мадарския конника от Мадара, мадагаскарския конник и други конете умрели от шап по пътя. Боже! Отличили са се и кули, като бабените деветинни кули и други кули, за тях нямам сведения. Как така? Ти си претъпкал с информация. Като душека, нали? Да сещам. Чакай малко, мисли. То тука нула. Хеврече. Мисли през това време. Смейте се, нали? А това, че имате забележка по трудово обучение, не ви касае, не ви интересува. А това, че ще изпуснем съреванието с 11-тия клас, нали? Не ви засяга. По трудово обучение. Утре, който ми дойде без 3 килограма желязо и едно менгеме, да му мисли.
Аз свърм една ЖП линия да е донселе. Аз няма да се очуди, ако донесеш някоя влакова композиция. Ще правиме чукчета. Момчетата да донесат ръкоделието си, сини, жълти и оранжеви конци. Ще шиеме кавьорчето ловец с хрътка лови път. Не се смей! Ти не ми се смей, момченце, че тебе ще накарам цял чипровски килим да избродираш. На пача стъпка ли английски ластик да го кара? Не, ще го фъкаш. Хайде, продължавай да ти видят знанията. Дай да видим. Най-високият поет в литературата е Христо Ботев. Да, бе. Те са нисък, среден, висок и той най-дългия, представи си. Родното място му е Калифорния. Оле! Аз пък Калифорния. Калофер. Бъркам ги двата щата за той. Той за пръв път предсказва изпращането на изкуствените спътници в небесата. С думите спътници не бил ти в душата, общо в душата, и поканил Каравелова да станат космонавт. Да. Ама представи си, Каравелов не отишъл. Не го пуснал Хаджи Генчо. Тъй ли що? Щот бил мамино детенце. Да. Той поета, той не бил поет, не бил вчерашен. Да, той днешен. Тъй ли? Той се провиквал хляб или свинец. Нарочно викал думата свинец да дразни турците, дет не едели свинско. Да. Те трева пасали, представи си. Да знам. Чакай. От учителя по физкултура. Той жив ли? Аз та живна. Шо? Вчера всички момичета са играли французи. Кашляш, не? Утре който ми дойде без бели шорти да му мисли. Лично ще проверявам на входа, ясно ли е? С те бели шорти одим кът варосане. Моите са от басма. Моля ти се. Аз няма да се очудя, ако твоите са от тензух. Тензуха, ма не държи ластик и суласа. Аз имах едни тензухени, я кихна, я паднат. Оня ден скача ми на козата и фръкнали във въздух. Приземил съм, ама останах по фантазия. Те паднали пред козата. Докато отида да ги взема, те ми видя автобиография. Това е. И много подсича. Това е. Тензуха. Его. Царя на глупостите, ето го. Ще следвам. От устата му бисери. Глупост след глупост се разят. Ще няма фърчи топъл, бе. Хайде, продължавай, давай. Следващия поет по височина е Иван Вазов. Той в своя роман Една българка от баба и отца, той е дал в плуващо положение. Тя преплувала Искъра на брус с шмайзер на рам. И една лека картечница. Лека, 65 кила, бе. Да знае всичко, бе. Следващия поет е Гео Милев. Той героично описва героическия български артилерист Поп Андрей, който с топа си от Цълкъм замяргал градовете Стара Загора, Нова Загора, Метковец, Саранбей и до Чикаго и назад. Следващите поети, които искам да засегна, са от нашата мала. Сега! И тия достатъчно ги засегна. Тия направо ги съсипа. Ти ги умори, бе, Тапанчев. Не те ли е срам, бе, моето момче? Кажи, не те ли е срам? 4 години си в този клас. Станаха ли? Оле, ми станаха, ми. Съм забелязал. 4 години е толкова къл да не влезе тази твоята бозачиница. Ще отдеше влезе. На своя къл море глава кофа, няма как да го побере. Разлива се. Аз ще разлея. Чуете се на къла, ако ти изобщо завършиш средното си образование, къде ще отидеш, какво ще правиш? Тати се ориентирал, ще следвам хирургия. Оле! Ще влече на къса плъка. Виж, така може, някъде месар може. Ще специализирам патология. Ма що ще следваш патология? Ти си патологичен случай. Патологио, те хората на тебе трябва да се учат. Да не съм македен. Аз не мога да разбера. Родна реч, майна сладка. Реч на баба, мама и на татка. Сядай си на място. Сядай си. Се! Се.